Продължаваме от студиото на предаването Делници. Много ми е приятно, че тук при нас вече е господин Искрен Митев. Добре дошли. Добър ден, господин Колев. Как мина пленарния ден? Като за последните дни на Народното събрание. Предпоследни. Предпоследни, но това е пак част от последните някои дни на Народното събрание. Знаете, че друга седмица ще има във вторник извънредно заседание. Приемат се закони, които ГЕРБ ДПС са... да привлекат повече гласоподаватели. От една страна, да. От друга страна, това законодателното програма в Народното събрание, виждате, че изцяло се контролираше от председателя на Народното събрание, който ние така знаково сменихме, но сега пак е председател на ГЕРБ Росица Кирова. Добре, много странно, че вие се присъединихте към групата на Възраждане, БСП, Има такъв народ. Аз не бих казал, че ние се присъединихме към групата на Възраждане. Не, заедно гласувахте. Така, още миналата седмица Кирил Петков каза, че това е наше намерение. Освен това, господин Желязков... Вижте, това не беше акт срещу господин Желязков като човек. Това беше акт срещу човека, който ГЕРБ накараха господин Желязков да бъде. Когато той превръши тяхната воля, въпреки законите на страната, в закони. Да. Те накараха този човек да уволни председателя на касата, въпреки че той си беше подал, си беше оттеглил оставката. Нещо стана нещо много интересно. Вкарахте го в залата и не му дадохте да говори на човека. Конституцията това ще го махне, но ще е късно вече. Поредица от точки, които бяха вкарани въпреки всички правила. Този човек заслужаваше да самата му партия да се отнесе по-коректно с него. Но ние сме виждали, това е българската политика, за жалост. Да. Както и Мария Габриел, един политик, който така, има добро име в Европа, беше доведен в България, за да бъде унизен по начина, по който ГЕРБ я унизиха. Не спочетах, че тя била много огорчена от всичко това, което се е случило. Съвсем нормално е. Смятам, че... Но вижте, когато се постъпва по такъв начин към хората в политиката, нормално е никой да не иска да се занимава с политика, защото големите партии мачкат и принизяват личността. И това се случи и с господин Желязков. Беше много неприятна ситуация, но трябваше да се покаже ясно, че няма абсолютна власт. Това беше. ГЕРБ и ДПС си мислеха, че като имат председателя на Народното събрание, имат абсолютна власт. Не, нямат абсолютна власт. На кого беше председател? На коя партия? На ГЕРБ, на ДПС, господин Желязков? И просто трябва да, ако се... Най-лесно е да кажем, че той е председателя на групите, чиято воля е следвал. Да. Виждаме, че господин Желязков изпълняваше волята на ГЕРБ и ДПС. Вие промениха се много закони, напоследък даже днес се гледа на първо четене този закон за забраната на рекламата на хазарта. Насрочихте извънредно заседание във вторник. Да, много интересен закон. Този закон трябваше да бъде предложен още в 47-то Народно събрание. Да. Този закон трябваше, може би, да се реализира още много преди продължение на промяната да съществува. Да. Истината е, че той намери мястото си сега в залата, точно преди изборите, защото това е една важна тема. И големи въпроси, тук поредица от много големи въпроси. Един от тях е това забраната за рекламата на хазарт. Ще реши ли проблема с зависимите от хазарт, който е много голям проблем. Ще помогне ли на българските граждани да решат основните проблеми, които ги карат да се занимават с хазарт? А това са те свързани с образование, с ниските доходи. Това са големите проблеми, които трябва да бъдат решени. А не точно преди изборите два дена да се вкарват предложения, които не е ясно дали ще сработят, как ще сработят и какво ще се случи с тях при следващото Народно събрание. На вас ли да казвам, че това носи много плюсове в една предизборна кампания? Не вярвам, че носи много плюсове. Вярвам, че хората много добре осъзнават кой какво прави, защо го прави. Виждат, когато нещо е фалшиво, то не може да издържи дълго. Когато има едно фалшиво намерение да помогнеш на обществото, а реално го правиш за личния си интерес, хората го виждат, разбират и те ще гласуват. Аз вярвам, че ще гласуват по най-добрия начин. Добре, има нещо друго. Сега се подготвяме за парламентарните европейските избори. Има ли номинации за вас или все още не са решили вашите колеги? Националната листа още не е обявена.
Това ще бъде решение на групата. Аз смятам, че е хубаво в политиката да има приемственост. Това, че виждаме едни и същи хора в залата на Народното събрание от 30 години, смятам, че е загуба. Добре, това означава ли, че вие няма да се притеснявате, ако не се включвам в една от листите? И защо няма да се притеснявам? Най-високата позиция в нашето общество е гражданин. Не иска ли всеки да бъде свободен гражданин, вместо да бъде в залата на Народното събрание и да носи цялото това тегло на раменете си и всеки ден да слуша ниската част от обществото, в случая представители на партия Възраждане, които всеки ден използват трибуната да я превръщат, да изказват най-грозните думи от нея. Извинявайте, вчера пак говореха за някакво спречкване между вас и представители на Възраждане. Имаше. Да. И Радостин Василев преди това имаше. Защо се получава така? По-емоционален ли сте? Истината е, че аз не обичам да си мълча. Да. И не обичам да задържам в себе си нещата, които мисля, и не се страхувам да ги казвам. А много често на останалите, особено когато кажеш примерно на някой, че е страхливец или че е подлец, той много често не го приема добре. И това са всъщност ситуациите, в които хора, които аз съм им казвал истината в очите, те са опитвали по някакъв начин да проявят агресия. Това само потвърждава думите ми и показва, че са слабаци. Това е истината. Не искам да коментираме в детайли, но лошото е, че тези неща излизат в медиите. Хората четат и създават много така неприятни представи за парламента, за хората, които са вътре. То не сте само вие. Ние сме виждали много други неща. Господин Колев, неприятните представи за парламента са обективната реалност на парламента. Mm-hmm. Парламента на България се е превърнал в това, което виждате всеки ден. Mm-hmm. Вие някога гледали ли сте Народното събрание в цели 8 часа или цели 6 часа? Не. Има ли някой нормален човек, който успява да задържи вниманието си върху тази безобразна последователност? Да, има, защото има хора, които стоят в залата и работят. Аз също съм много често вътре, но да ви кажа, някой път не издържам и излизам отвън. То просто е нетърпимо. Хората, които са вътре, определено могат да бъдат на много по-високо ниво. Това ми говори, че вие нямате особено желание да се кандидатирате за парламент. Вижте, това да бъдеш народен представител не трябва да е на всяка цена. Аз съм кандидат за Европейския парламент. Кандидатурата за Европейския парламент означава една много сериозна битка като цяло. Mm-hmm. Битката, гласа на България да се чува в Европа. Тази битка ще е много трудна. Аз никога не съм страхувал от трудни битки, но участието в европейска и национална листа едновременно означава много голяма отговорност, а ние имаме само 5 седмици да реализираме и двете начинания. Да. Аз бях представител на 26-ти МИР в предните избори. За един месец избори навъртях 7500 км и бях от суд по 14 часа на ден в срещи с граждани. И ние постигнахме резултата, от който целяхме 14 000 гласа, направихме 14 500 тогава. Ако в момента съм, аз знам, че ще бъда в листа за Европейския парламент, ако съм и в национална листа, това означава, че една от двете листи ще бъде пренебрегната. Смятам, че има достатъчно кандидати за всички позиции и е изключително грешно някой да се опита да се застрахова и да бъде. Знаете ли, ако много държа да бъда в двете листи, в и Европейския парламент и националната, сигурно ще го постигна. Но това означава, че аз ще взема мястото на някой, който може да свърши по-добра работа от мен. И смятам, че е много достойно човек да си избира битките и да казва: избирам тази битка, аз ще направя хубава кампания, ще дам всичко от себе си, да покажа на хората, че гласа на България трябва да се чува и в Европа. Това добре го казахте, защото гласа на България има и друго измерение в очите на хората. Но не всичко е работа. Трябва да има и така и моменти, в които се разтоварваме. Но вие казахте, 14 часа на ден понякога се срещате с хора. Изборите са... По време на избори беше така. Да, добре. Какво обаче успяхте да постигнете за тях за тези няколко месеца в парламента? Защото Обещавам другия път, като ми поканите. Да. Аз сега, като ходя да се срещам с хора, им нося една голяма папка. Да. Тази папка има... Тя е 500 страници с проекти и
още 150 страници с постигнати законодателни инициативи, промени и реформи. Другия път ви обещавам. От вас, от ваше име. Когато ме поканете, не, това е от групата на Продължаваме да, промяната. Добре. А, ето тук пуснаха нещо, което ви пратих по-рано. Това да. Е една част от... това е една таблица, която наш колега Искрен Арабаджиев, който се занимава с, в социалната сфера, направи. Тази таблица показва, когато се извади инфлацията, да. Колко са нараснали доходите в България, сравнение с другите държави от 2021 до 2023. И се вижда, че най-големият ръст в Европа 20% е в България. Това е на фона на всички европейски държави. Виждате, примерно, че в Чехия... това какво означава? Че ако инфлацията е била примерно 20% или 20%... Има още една таблица, ако я пуснат колегите, да. Където да видим самите данни. Не знам дали ще успеят. Може би ще успеят. Да, ето да. Ето виждате сега. А натрупаната инфлация от 2021-2023 година е 28%. В България, да. Ръста на, на доходите, на разходите за труд, или това е след, на, на заплатата, на заплатите, е 48%. Това означава, че разликата е 20%. Да. И тук, нека да кажем нещо много ясно. Има и естествено обяснение за това. България има най-ниските заплати. Нормално е тук да има и голям ръст. Това по никакъв начин не означава, че хората живеят в охолство. Напротив, да. Има много хора, които живеят в бедност. Тази таблица показва единствено правилната посока. Защото знаете ли какво означава нашата държава да се движи бързо? Не. Да прави малки крачки в правилната посока постоянно. Това показва просто, че ние сме но правили... не две напред, една назад. Една напред, една напред. Да няма жал, назад. Ще е две напред, може би ще е една напред и четири да. Назад. Защото виждате конфликтите, които се случват в Народното събрание. Днеска репликите разменени между Делян Пеевски, Бойко Борисов, кой му какъв му бил гърба, какъв му бил врата, кой какъв бил... Пеевски каза, че Кирил Петков и Елена са пуделчета. От кога Пеевски придоби самоувереност и смелостта отново да се показва пред хората, пък и да говори такива глупости? Той го прави кога, вече... Коя друга държава в Европа има лидер на партия, който да е по списъка Магницки? Той е човек съвсем излезе от реалността и забрави всъщност, че той не го ли е срам да се показва по камерите? Да говори за пудели, какви... Да го питат какво прави в кабинета всеки ден на господин Бойко Борисов. Така ли? Делян. Ако дойде, поканете го някой път, той да ви обясни какво прави той те там. Те няма да дойдат. Каним ги, но и, те... Да. Не знам защо политиката се свежда на това махленско ниво. Политиците трябва да дават решение да изпълняват волята на народа и да работят за държавата си. А не да си разменят реплики, кой е бил пудел, кой е бил куче, на колко му бил... Понеже споменахте и Бойко Борисов, той днес каза, цитирам по памет, че вие сте посели такъв вятър, че бурите няма да ви отминат. Продължаваме промяната. Бури говори господин Борисов, но ние виждаме, че той, неговите бури, които той е посял, и неговите зависимости, които той е влязъл в годините, дългите години на създаване на зависимости, хвърлиха България в едно небитие пак. Поредното разочарование от политическата класа, поредните въпроси, а сега на къде? Видяхте плана за възстановяване, че е абсолютно провален. В да. Последните дни се правят някакви абсолютно такива хаотични мерки, стреля се във всички посоки. Правилната посока, в която беше тръгнала да се движи България, изцяло излизаме от релсите на нормалността. Добре, мене ме интересува. И на къде отиваме да. Въпроса, и този въпрос трябва да говори господин Борисов, защото той, благодарение на зависимостта си към господин Пеевски, който не му позволи да остави Мария Габриел да бъде начело на държавата, както имаше разбирателство, и благодарение на това, че той не беше готов да направи истинска съдебна реформа, България отива на избори. Нека той да отговаря какво следва след изборите, които той предизвика. В момента всеки напоследък говори против Продължаваме промяната, но това може в даден момент да има и обратен ефект. Нормално е, когато управляваш държавата, да говорят против теб. Да. Продължаваме промяната съществува от 2 години и година и половина управлява. Mm-hmm. Коя друга организация, която е в Народното събрание, съществува от 2 години и управлява година и половина? Възраждане са 10-годишна партия. Mm-hmm. Бойко Борисов, първата му структура, за която аз знам, е направена преди 20 години. ДПС има 30-годишна младежка организация. Има Такъв народ, са били в управлението единствено с Продължаваме промяната, докато не хвърлиха кърпата. БСП са 130-годишна организация. Коя друга партия от настоящата конфигурация в парламента съществува 2 години и година и половина управлява?
Ние сме управлявали. Нормално е хората да свързват и хубавите, и лошите неща с добре, нас. Добре, защо толкова така успяхте да настроите много ваши колеги и хора срещу себе си? Ами заради грешките, които направихме. А те са безбройни. И са нормални. Защото ти, когато се занимаваш с политика и когато управляваш една държава, нормално е да правиш грешки. И за... нормално е обаче, като правиш грешки, да се получиш от тях. И смятам, че ние се получихме от тях. Това, че... Къде сгрешихте най-важното? Сгрешихме, може би, че си мислихме, че... поне за мен, една от най-големите ни грешки беше, че по-рано не... така не успяхме да разкажем историята за как всъщност на масата на преговори вместо господин Борисов говори господин Пеевски. И тук тази маса трябваше да бъде направена публична, както първи път, когато говорихме за... Първи път, когато съставяхме кабинет, всички разговори бяха публични. За мен беше грешка, че тези разговори не продължиха да са публични. Така е, това беше една грешка. Друга грешка, може би, това времето ще покаже... това не знам дали е грешка или нещо хубаво, че не приехме да направим последната стъпка и когато показаха друг списък с имена, да си кажем, айде в... за да върви държавата напред, за да продължат хубавите неща да се случват, правилните стъпки за България, дали не трябва да не оттегляме подкрепата добре, си за кабинета, но в крайна сметка... Няма ли да бъде полезно и отрезвяващо за вас, ако за известно време останете в опозиция? Опозиция също не е лошо място. Защото това ти дава време да изградиш структури, да пуснеш корени, да се обърнеш към хората си, да преразгледаш... Казах това, защото казах ти, че нали от две години и половина сте и човек може да сгреши. Много грешки се правят. Съвсем нормално е. Аз идвам от един свят на предприемачеството, преди да занимавам с политика, където да правиш грешки е нещо нормално. Ако не влезете в Европарламента, разбирам, че няма да влезете, не искате да участвате в парламентарните избори, пак ли се отправяте към този свят? Вижте, когато веднъж се занимавам с политика, ти вече разбираш какъв е смисъл да го правиш и в сферата на политиката и в създаването на организации, които да се занимават с политика, има много работа за вършене. Аз ви разбирам, че политиката създава зависимост. Може би създава зависимост, ако не си готов да направиш крачка назад. Смятам, добре, че е време. Аз знам, че имате много неотложен ангажимент и поглеждам часовника да не закъснеете за него. Добре, аз ще пожелая успех на вас и предаването. След няколко дни ще ви поканим да продължим този разговор. И ще ви донеса папката с постиженията. Добре. Да видите защо си струваше да правим всички тези жертви. Няма да имаме време да прочетем всички тези ваши предложения. Аз ще ви ги пратя. Не, вие ги донесете да ги покажем на зрителите. За да видят, че си струваше да направим всички тези саможертви и че ние продължаваме да се борим за България. Благодаря ви. Сега е време за реклама.